Днес с Мамута Бъга, не Мамута Бъга, а Богомолката Бъга, ще играем 99 in the Forest. Нали така? Да. Да. И така. Къде си, Марти? В камина жестилта. Она беше И започваме. Да. До сега сме освобождавали само двамата едно дете. А днеска е гейминг маратона. Нали? Да. Чучулика, мила чучулика. Значи, хора, очаквайте днес в 8 вечерта. 8 ноември. Лайф. Не лайв, а мащабно видео на 99 in the Forest. В 8 часа. Вечерта. Не. Навивайте алармите и веднага се включвайте в видеото. Първо ще го заснемем и тогава ще го видите. Това е час 1. Ти можеш да правиш лайфове, Богомолката Бъга? Да, ама не съм правил. Искаш през това да направим лайф? Не знам. Чучули, хе, чача. Така, Пушка. Имам пушка. добре, хора, очаквайте днес. Ние ще играем на парти на 99 in the Forest. Ще бъде мащабно видеото. Да, хора. До сега нямало такова мащабно видео. Видеото ще бъде поне около час, не мисля. Нали? Баш час. Еми какво, лайфовете са по часове. И даже и повече. Ще направим първия лайф, в който от неговия канал аз ще го... Ние с него ще се свържим и така ще го говорим. Вече имам пистолет. Пистолетче. Мога да ти го дам, ако ще кажа. Хора, ако искате да станете прота, просто си запишете час при мене. Ти при мене. И при него. Запишете си час. Ние ще дойдем и ще ви помогнем. Долу пишете в коментарите. Мале, колко... Аз след малко ще дойда тук до голямата къща и ще взема толкова много дървета, че не можеш да повярваш. Това видео не е създадено за деца. Защо? Защото тук, ако видите Елена, когато е с червени очи и ако се стреснете, после ние ще сме виновни. А ние искаме вие да сте живи и здрави. Защото мислим за вашето здраве. Здраве. Вашето здраве. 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 Моето... Майсторушки. Я виж кой има. Чай ще дам пистолет. Откъде си този райфъл? Така, хора, ние с него вече официално се помирихме. Нали? Вече повече няма да се караме. А искате ли да ви кажа защо? Да ви кажа защо се бяхме скарали? Защото ние с него сме в един клас и аз го ревнувах от един съученик и се изкарахме, защото той седеше до него и не ме предупреди.
но сега вече те малко вече не си обръщат внимание един на друг. И така, вие... Ма вие може само хора да ни завиждате вчера какъв час имахме. Какъв час имахме вчера? 6-7. Имахме час за 6 И заглавието ни така да се 6-7. Видеото ще се казва 6-7. Видеото се опитаме да отделим 6-7 нощи. Ама се опитаме, не обещаваме. Не се... Моля. Как съм толкова малко? Чу, майко. Какво майко? Си ги смачкам, имам пушки и мушки. Аз ти имам за лов пелт. Блад. Чувай. Ама след малко, само малко да ми се зареди кръвта. Хора, очаквайте днеска, както ви казахме. Докато не спре, ние ще играем и партия евента и самия апдейт ще го играем. Представете ли си Аз по-малко се побия. Колко мащабно видео ще бъде? Нали видеото ще Малко чак да умру. Видеото ще бъде мащабно. Да. Айде бе, майко. Бушки. Айде, мамо. Аз ми ще сте. Сирая, мамо. Аз ми ще сте. И аз умирам след малко. След малко ще загинем. Не умирай! Не! Боря се, приятели, боря се. О, не, аз ще умрам. Бягай! No! Бягай! Чакай, искам да му посвиря. Ама той не ще. Сега, хора, ще си опитомим. Това видео ще бъде именно за опитомяване на животни. Аз даже ще направя цяла поредица в моя канал, в която ще се казва 99 in the Forest с богомолката бъга. Нали? Може направо да направим цяла серия. Първи епизод. Опитомяване на животни. Къде бе чуха целите патрони? Аз вече нямам пущак. Хайде, вижте хора, първото нещо е отметнато. А именно зайче. Сега, второто какво трябва да бъде? Богомолката бъга, какво трябва да бъде второто животно? Вълк. Аз ще направя по-добър такова. Крафтинг бенч. Добре. Сега ще трябва да събираме много дърво, защото знаеш ли, че ще ни трябва поне около 15 огради. Колко огради? 15. Зайче, много сладко. Дай да цепим дърво. Насипя. Трябва да съберем във всичките си. Сега само ще събираме дърво. Аз отивам при феята. Мале,
понеже сега стане на левел 4, чая да го направим. Съгласен ли си? Да. О, трикна ме. Аз ще така ще го направя. Сето е така да спи, не знам. На малко му е. Имам 88 бомбона. Карнавала е отворен. Искаше да отидем на карнавала. Що бе? Еми да отидем в Мейза, защото там знаеш какво може да ти даде. Уф. Не, да не ходим за сега още. Еми там, защото може да ти... Брат, не още на 5 саки на такова обикновена брадва. Чакай малко да се разбием. Кой ще кажеш? За добре, по-добре. Дай малко да стане с по-хубави брадви с пушки, където аз имам да има, ми трябват патрони. О, сега ще направя първата стена. Ще си направим база, хора. Не се притеснявайте. За първи път ще направим мечтаната ни база. Не дей още чай да съберем много, наистина много дърво. Не дей. Чакай. Че имаш вече хубав сак ли, бе? Да. Трейдъра вчера дойде. Откъде го взима? От трейдъра? Ама днеска хора... Как? Е така, просто му даваш бонифут и той ти дава такова. Заеш. Ям дай бонифут. Чай, сега ще убия някой заег и ще дам. Добре, отидем и ми взимай сак. Трябва да съберем 67 дърво. За какво? Еми за база. 67 дърво ще ни трябва. 67. Добре. Като числото... 67. Добре, уби някакъв заек и отиде ми вземи хубав сакче, нали искаш 67 дърво. Еми аз ще дам такова. Бонифута ти, като дойдеш трейдърчето на 5 ден, тогава. Чак на 5 ли ще дойде? След 2 дена. Ще го оставя в базата. О, точно като каза за бонифут, аз ти намерих. Остави го в базата, да. Да, а пък ако имаме строн акс, ще можем да цепим големите дървета. Представете си, хората, представете си колко дърво ще ни дават. Доста. Ама хора, ако гледате Ники и Вики, аз не ги гледам. Ти гледаш ли Ники и Вики? Не дейте ги гледайте по-добре. Защото Ники беше в нашия клас и не искате да знаете какво правеше. Той и без присъствие беше. Той само псуваше. Вярно. Аз много рядко вече псувам. 36 дърво! Имаме 36 дърво. Ехе, много е. А трябва да съберем 6-7 дърво. Не! Какво? Оня папак. Кой е, Елена ли? Същия. Ще се дърво още 20. Майка ти и тапак. Как мастре? Ако цели... Аз трябва да ям. Апай. Еми той предната игра умря от глад. Сега трябва да ям наистина жестоката.
What? Как имаме 46 дърво, бе? И така, що? Много е! Нали? Направо. Скоро ще направим... Ако направим 100, ще ни стигне за база. Добре, май 100. Айде. Аз тук ще... Трябва есть най-накрая. И като направим Да, база, лапна, и като ни изгасне огъня, на нас, ние като сме се заградили, на нас никак няма да ни вземе. Нали? Да, вярно. То е най-готино да имаш база. Ние само една голяма база ще направим, само да се заобикаля. С голям сак, най-накрая. В един чест. Като цяло препоръчвам ви да си стеглите Roblox и да играете 99 in the Forest. Много яка игра. Потвърждавам. Сега трябва да сте над 10 години. Или 9. Защото тъпия Елен може нещо да ви изкара ангелите и да получите сърдечен удар. 57 дърво. Колко? 57. What? Много добре. И аз тук бачкам яката. Трябва да събираме бая дърво. Май намерих гробищата. Да, тото 10. Да, не. Тото 10. Не съм ги намерил. Хора, то до 10:30 има бая време, защото аз тогава няма да мога да играя. Ще бъда на уроци по английски и после може би ще се включим отново. Нали? Да. Аз тук малко се побия с едно вълк. Да, брат, нашия ще се поби с едно вълк. Кой е? А ти знаеш, че днеска ще ни атакуват. Ко? Днеска ще ни атакуват. Виж, Да идват. Да идват да ни атакуват. имаме 65 После те ще дърво. умрат. Имаме 65 дърво. Браво. Браво на нас! Не знаех, че ще ги съберем. Да, ама ще ни бият. Не, и какво от това? Къде е базата? Че аз съм далеч. А не искам да ме убиват. Че къде си в базата ли? Почти, ама аз нямам търпение да направим 100 дърва. Не! Тук са вече. В базата са. О, не. Умираш ли? Биги. Не, бързо ела. Не! Че няма школата с жига. Ай, те плечи елените. Тук не умирай, моля. Как сме толкова слаби, да не може да ги убим? Убих един. Ама съм на много малко живот. Давай. Разчитам. На малко. Не умирай, моля! Не! Не! Умря ли? Как искаш сега да го правя сам?
Не, аз няма да умра, де. Учим да... Аз просто... Да помоля. Мама, моля. Само за... Ама ще умра. Аз няма да умра, ама ще умра. Мамо, може ли само да се съживя? Само 2,39 лева. Моля те. Мартин. Евчино. Не, Марти, умря. Ами днес си умрял. Не да се съживя. Тя на лице е твоята. Мали ще умра. Ай го трейдъра. Ах, ти си гален, но. Окей. Много благодаря. Обичам те, мама. Иво, върнах се. Съживих се. Как? Аз не знам. Еми, купих си робъкси и се съживих. Не си го купил, че аз много добре чух, де ма как. О, а ти къде си по-точно? Ето към агони един тапак. Благодаря. Хора, Не, чакай, бе. става чудеса. Нали става чудеса? Да, ма аз как искаш да му дам това? Да донеса ли храна в лагера? Да, ма, дай да му го дам. На кой? Намерих ти лоуфелд. Как да му го дам той нещо? Просто го оставяш на него. Пусни го. Yes, хора. Не мах. Yes. Колко дърво имаме? 69. О, не ме интересува каква слова. Скип. Значи на следващия ден яко копачка ще има. Аз още от сега започвам да копам. Че искам да направим готина база. Мислиш, че аз не... И като я направим, хора, ще направим giveaway. Нали? На кое, бе? Да продадем госпожата ни по-английски. Какво толкова? Нищо, яко ще... Вместо да имаме английски, ще гледаме по цял ден как госпожата ни се моли да й помогнем. Нали? Ще продадем госпожата ни по английски. 87 дърво имаме. Колко? 87. Остъпя буха. Още 13 дърво. Само? Да. О, супер, сега го съберем. Ей сега, батко. Ей сега. Нема шанс. Ние вече с него сме почти непобедими. А той е заек да го махна ли? Дразни ли та заека? Не, ще...
дразни. Ако тебе се дразни, помахай. О, ще го оставя да живее. Само малко където ни преследва. Те малко дразни. Остави си го. Кой е сладичък? Аз обичам зайците да питам. То зайците не са лоши животни. Искам да ме видиш само. Аз съм на много малко. Какво на много малко? Кръв. Я? Колко дърво сме? Не го знам. Аз се скажа да не съм много дърво. Дванайсет дърво нося. И аз 12 дърво нося. 99 нощи в гората. Станаха 99 дърва, 99 нощи. Не. Ела да виж, че са 99 нощи в гората. Вече са... Ай, преми. Аз го правя. Прави. За ограничаване. Я... Я, че още колко такива имаш? Какво направи, бе? Защо така ги нареди? То в принцип така е хубаво. Ти още колко такива имаш? Николко. Дай първо защото аз имам само едно. Ари служи го е тук. Базата ни е покъртително зле. Много покрътително зле. О, не. Откъде го взема ти копия, бе? От трейдера? Той дойде ли? Да, на предния ден. Чай да имам. Ах, тъпия, че бухал. Да, ще виждаш ти кой. Сега ще трябва после пак да съберем няколко пачка дърво. Кой че? Бухал. What? What is this? Бягай! The campfire. О, не. Умирам! Огъня е на зле. Огъня е зле. Умрях. О-о. И ти ли умря? Бах ти! Много як съм. Да. Ами хора, това ще бъде видеото. Надявам се да ви е харесало. И както казахме в началото, ще има мащабно видео тази вечер. Чао!